Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Каролина Братанова, вие сте отново със Светът на бижутата. Днес имаме ексклузивна нова колекция за 2017 година, така че останете с нас, защото ще имам страшно много подаръци и изненади през цялото време. И смятам да започна с първото ми предложение за деня. Предлагам на вашето внимание два много красиви пръстена с различна позлата. Много елегантен дизайн, малко по-масивни кристали имаме тук. Вие може да изберете кой ви допада повече, кой цвят ви харесва повече и кой би се вписал добре във вашето ежедневие, в вашия стил на обличане. Мисля, че понеже стартираме с новата колекция за 2017 година, мога да дам една много атрактивна цена днес за тези пръстени. И моля колегите да дадат абсолютно атрактивна цена, защото не искам да губя нито моето време, нито на моите колеги. Да, 14,99 лева, това е хубава цена, уважаеми зрители. Както виждате, имаме жълто подлатен пръстен или бяло подлатен пръстен. Вие преценявате кой пръстен ви допада повече от другият. Аз лично се спирам на бялата подлата, тъй като е по-модерна и разбира се може да се съчетае с повече туалети. Жълтата подлата е по-класически вариант, разбира се, подхожда повече на една по-възрастна дама. Така че на младите госпожици препоръчвам бяло-подлатеният пръстен, а на по-възрастните дами препоръчвам жълто-подлатеният пръстен. Имаме много красиви предложения днес. Поздравявам всички именици. Кръстил Кръстана имат имен ден днес. Вчера празнуваха Тихомир, Тихомирка и много други. Въобще целият януари месец е изпълнен с именици. Така че ако имате член от семейството, който празнува имен ден на този месец или рожден ден, Йорданка, Йовка, Йоана, Богдана, Богомила, всички тези имена имат, празнуват имен ден. Така че, уважаеми зрители, препоръчвам ви горещо да поръчате това пръстенче за подарък на своята именичка или пък Антония, Тонка, Тоня, Антуанета. Всички госпожици, които ще празнуват имен ден, могат да се наградят самички или просто да помолят някой да им подари точно този пръстен. Или пък вие ги изненадайте. Хайде, време е вече да показваме любовта към ближния си. Време е вече да спрем с баналните подаръци, които може да подарите на един имен ден. За 15 лева съм сигурна, че ще намерите един скромен букет цветя в един цветарски магазин. А в случая с 20 лева и 58 стотинки ще ви излезе с доставката и ще получите една сладка кутийка към този пръстен, така че ще имате абсолютно завършен подарък. Защо пък не е една роза и ето ви и прекрасен подарък. За 23 лева ще имате една розичка с едно пръстенче и ще изненадате страшно много вашата половинка, вашата съпруга, вашата дама на сърцето. Но, приятели, сега трябва да се обадите. Сега или никога. След 5 минути няма да имате вече шанс да закупите точно този пръстен. Сега трябва да се обадите на 02-439-1580. Припомням ви, че плащате само цената на един градски разговор. И отделно от това ние ви даваме гаранция, че ще получите паричките си обратно при евентуален отказ. Разбира се, много рядко нашите дами се отказват, защото нашите продукти са наистина много високо качество. Повечето от дамите си остават с продуктите, но ви напомням, че имаме различни размери в нашия кол-център. Много моля, уточнете размера с нашите колеги, за да не става така, че да трябва да връщате пръстенът обратно. Имаме различни размери, S, M, L размер. Затова много моля да уточните размера с нашите колеги и нашите асистенти от кол-центъра. Много елегантен дизайн, много масивно бижу имаме тук. О, току-що се обади един господин и резервира пръстен за своята дама. Поздравявам ви, господин, направихте много добър избор. Това е първият зрител от силният пол, който така закупи този наш красив продукт. Но, за съжаление, аз трябва да продължа към следващите предложения. Моля, запишете код 8258, а сега продължавам към следващото бижу. Скъпи приятели, на вашето внимание е един много красив и елегантен сет с кристали Емпория. Едни от любимите ми кристали, скъпи приятели, и разбира се и вашите любими кристали. А сега, уважаеми зрители, предстои да видите три различни гривни с три различни позлати. О, не мога да повярвам, нека сложа тази гривничка.
Не мога да повярвам, приятели. Погледнете колко красиви бижута имам тук. Имам 3 различни гривни. Ще бъдат на една и съща цена, надявам се. Сега ще видим след броеница каква цена ще дадат моите колеги. Но иска ми се да дам най-ниската цена, понеже днес е първия ден от чисто новата колекция. 32 лева въобще не е зле, даже повече от добре, приятели. 32 лева и 79 стотинки плащате за всяка една от гривните. Както виждате, имаме 18 каратова жълта позлата, много елегантен дизайн, много изчистен дизайн. Препоръчваме горещо, разбира се, на по-възрастните дами. А ако имате внуче, ако имате дъщеричка, която празнува имен ден или рожден ден този месец, моля, купете тази гривничка. Тя е изключително нежна, изключително деликатна. Жълта позлата и тези невероятно красиви кристали, погледнете. Имаме над 40 кристала в тази гривна. И това миниатюрно сладко сърчице не е за изпускане, приятели. Да преминем и към третият вариант. Имаме доста различна гривна. Тя е за най-ексклюзивните, за най-модерните дами. Много модерна гривна. Имаме бяла позлата и над колко? Може би над 60 бели кристала. Уважаеми зрители, нямаме много налични бройки. От тази гривна имам само 2 бройки. От сърчицето имам 2 бройки и от другата гривна имам цели 4 бройки. Много моля обаче да се обадите в близките няколко минути, защото доколкото виждам, количеството се изчерпва. Много дами се активизираха в момента, много дами започнаха да поръчват. Имаме изключително красиви гривни. Аз съм почитател на тази и на сърчицето. Но разбира се, някоя дама с по-класически стил може да желая да си поръча ето това красиво бижу. Но, приятели, моля, побързайте, защото няма време за губене. Аз лично бих си поръчала и двете гривнички. Много, много, много красиви бижута имаме тук. Искам да ви представя гривните от близо. Имаме изключителен дизайн. Тази гривна може да се регулира, може да я поставите на по-тънка ръчичка или на по-едра ръчичка. Така че, приятели, хайде, обадете се! Обадете се, защото остава само една финална бройка от тази гривна, 2 финални бройки от жълтата позлата и нека да видим ето това сладко сърчице. Наистина, бижуто е невероятно, уважаеми зрители. Даже имаме кристали и при самата закопчалка. Нека ви покажа. Нека ви покажа цялостният вид на гривната. Уважаеми зрители, тя е изключително елегантна. Имаме много нежно сърчице с кристали. И моля да бъдете по-активни, обаче и търпеливи, разбира се, в нашия кол-център. Имаме нужда от 2 до 5 минути, за да ви обслужим. Вижте и закопчалката, изключително лесно се поставя това бижу. Така че обаждайте се. Уважаеми зрители, за съжаление сърчицето се изкупи, вече не е налично. Грешка, тук още моите колеги ми казаха, че всъщност това бижу се е изчерпало. Аз наистина не вярвах. Но все още имаме ето тези 2 прекрасни гривнички. Запишете си код 6131. Имаме все още 2 налични продукта от тези 2 прекрасни гривни. А сега, уважаеми зрители, нека да надзърнем отново към нашата специална промоция за деня. Имаме много красив сет с кристали емпория, жълта позлата. И разбира се, обещавам, че ще дам една много атрактивна цена за тези бижута, защото все пак те са на промоция днес. Всеки ден имаме много различни промоции, имаме бижута на атрактивни цени. Така че, уважаеми зрители, всеки ден следете нашето шоу или поне превключвайте от време на време по BTV Lady, за да видите какво предлагаме днес. Скъпи приятели, днес предлагам също така един бял позлатен сет. Имаме ограничено количество, 12 бройки от този сет. Имаме бяла позлата с лилав кристал и ми се иска наистина да дам една много добра цена за този сет. 60 лева! Но мисля, че мога още по-добра цена, понеже ви харесваме, понеже вие ни харесвате, ви давам изключително ниската цена от 43 лева и 17 стотинки. И това не е края, разбира се. Това не е края. Приятели, имам един прекрасен подарък за вас.
Не може да бъде, уважаеми зрители. Получавате още един сет. Абсолютно безплатно от мен. Скъпи приятели, получавате два сета на цената на първия. Получавате втори комплект абсолютно безплатно. Така че, уважаеми зрители, за тази цена купете ето всичко това, което виждате на моята ръка. Получавате два броя обици. Получавате едно прекрасно колие с бяла позлата, бяло позлатена веришка, бял циркони и култивирана перличка. Между другото, наистина този сет изглежда доста луксозно. Така че, уважаеми зрители, получавате два броя обички, едно колие и един пръстен. Наистина цената е повече от атрактивна. Ако разделите 44 на 4, ще излезе, че всеки един продукт се струва само 11 лева. Цената е повече от ниска, приятели. Ако ще ходите и на рожден ден, и на имен ден тази година, и въобще този месец, или пък на бал, и нямате подарък за абитуриентката, или за именичката, или за рожденичката, уверявам ви, че това е един много добър вариант. Ще имате подарък и за едната рожденичка, и за другата, или пък и за двете си баби, за двете си лели, за двете си сестрички, за майка си, за баба си, за който пожелаете, уважаеми зрители. Този сет е подходящ наистина и за ежедневна употреба и е доста универсален, тъй като може да бъде ползван и от младите дами, и от по-възрастните дами. Но, приятели, много моля да побързате, защото точно сега трябва да се обадите в близките две минути, ако желаете да закупите тези продукти. Наистина нямаме време за губене, защото моите колеги ми напомнят, че имаме страшно много предложения днес и трябва да продължа нататък. Уважаеми зрители, напомням ви, че този сет може да го ползвате както през деня, така и вечер. Докато перличката е подходяща и за през деня, и също така и за много ексклузивни събития. Ако да речем, ще ходите на някакъв прием, на някакъв благотворителен бал, ако ще ходите на театър, на балет, на опера, някаква премиера на някоя специална постановка в София, във Варна, в Пловдив, и трябва да бъдете красиви, трябва да бъдете елегантни. Сега е момента да резервирате последният комплект, уважаеми зрители. Няма повече време за губене. Разполагате с точно 40 секунди и продължавам нататък. Наистина за тази цена няма къде да намерите всичко това, което виждате. Имаме два налични комплекта обички. Имаме този невероятно красив пръстен и това прекрасно колие, пардон. Добре, уважаеми зрители, запишете бързичко S21894, защото трябва да продължа към следващите прекрасни изкушения. Поздравления на всички дами и господа, които се смелиха да ни се обадят днес. А сега имам нещо много красиво за вас, промоцията с Кристали Емпория. Ще видите малко по-късно във втората половина на нашето шоу, защото сега имам нещо уникално. Имаме ни прекрасни маргаритки за младите госпожички. За дамите, които са на все още крехка възраст и ходят на училище, препоръчвам горещо ето тези две малки лилави маргаритки. Или хризантеми, даже по-скоро това е хризантема. Ако обичате цветята, ако отглеждате цветя или обичате да получавате и да подарявате цветя, това е идеалният подарък за имен ден. Ако вашата приятелка, вашата сестричка се казва Иванка, Йорданка, Йоанна, Богомила, Божидара, подарете й ето това прекрасно изкушение. Наистина няма време за губене, защото трябва да видим и цената. Е, колеги, каква цена бихме дали? Тъй като виждам, че имаме само 11 бройки от тези обички и 20 бройки от сините. Нека видим каква цена мога да дам за моите зрители. Това е прекрасна цена, скъпи приятели, 16 лева и 79 стотинки. Мисля, че тази цена би се харесала на всички наши зрители, затова побързайте. Сигурна съм, че ще купите един скромен букет за тази цена, а пък с доставката обичките ще ви излязат около 22 лева. Плюс, че като купите една розичка, оп, за 25 лева ще имате тези прекрасни обички в кутия с една нежна розичка или хризантема. Разбира се, вие избирате. В зависимост от момиченцето, вие преценявате какво би се вписал най-добре.
Уважаеми зрители, обаче имам и един много елегантен продукт за по-възрастните дами, за дамите, които обичат да ходят на опера, на театър, обичат да ходят на балет или обичат също така да придружават съпружите си на специални събития, специални фирмени събирания или пък често трябва да ходят на специални събирания с своята фирма, защото са на отговорни позиции в обществото. Така че, уважаеми зрители, имам за всеки го по нещичко днес. Остават само 8 бройки от хризантемите или маргаритките, както искате ги наричате. И вече 15 бройки от тези сини обички. Препоръчвам ги горещо за синоките дами. Нека да ги видим отблизо тези прелести. Много са нежни. Имам 18 кратова жълта позлата, бели циркони и един лилав. Пардон, това е син циркония в средата. Поставя се по елементарен начин, така че няма и как да ги загубите. Доста стабилно закопчалка имаме тук. Но трябва да се обадите в близките няколко минути, защото се оказа, че харесвате повече сините обички. Останаха само 3 бройки от тях. Тук още се обадиха 12 дами едновременно да резервират тези бижута. Не се притеснявайте, обаче от другите имаме 5 бройки, така че все още може да се обадите да ги резервирате за ваш близък човек. Моето персонално мнение, ако искате да го вземете в предвид, е, че тези лилавите са по-подходящи за младите госпожички, които все още ходят на училище, докато сините обички с жълта позлата са подходящи за по-възрастните, по-олегналите дами. Да видим и тези обички отблизо. Те са много нежни, много крехки обички. Имаме силиконова закупчалка отзад, която няма как да, така, няма как да загубите. Затова, уважаеми зрители, обадете се в близките няколко минути, ако желаете да резервирате един от тези комплекти. Нямаме време за губене, не разполагаме с достатъчно минути за този продукт. Ето и последната късметлийка трябва да се обади в близката една минута, защото имаме последни 2 бройки от жълтата позлата и 1 бройка от бялата позлата. Съжалявам, но колегите ми напомнят, че трябва да продължа към следващото бижу. Моля всички зрители, които желаят да поръчат точно тези обички, да запишат код 5015 и да се обадят в близките 2 минути. Защото, както ви казах, не разполагам с много време. Запишете код 5015 и аз продължавам към следващите бижута. Е, нека да видим отново специалната промоция за деня. Тя е с кристали Емпория. Ще ви представя малко по-късно тази специална колекция, защото сега имам нещо друго за вас. Уау! Имам един много специален годежен пръстен, бих казала, за господата, които искат да подарят нещо специално на своята дама по случай годишнината и които искат, разбира се, да изненадат с годежен пръстен. Имам на тяхното внимание ето това прекрасно бижу. Имаме само 14 бройки от това прекрасно бижу, така че нека да видим каква цена ще дам. Не. Искам нещо още по-атрактивно. Да, това е цената. 30 лева, скъпи приятели. За 30 лева купувате това невероятно красиво бижу. И разбира се, имам едно много прекрасно предложение за вас. Ако си купите този пръстен, ви подарявам абсолютно безплатно още един пръстен. Уау, даже той не ми става на този пръст, но вероятно ще ми стане на малкият. Да, или пък на безименният. Уважаеми зрители, погледнете. Получавате 2 пръстена, но и това не е края. Получавате безплатно ето тези обици. Уважаеми зрители, получавате 2 броя обички с 2 броя пръстена срещу тази цена, която виждате. Имате наистина абсолютно невероятният шанс да закупите тези 2 пръстена и да получите обичките абсолютно безплатно. Тоест, излиза, че всеки от продуктите струва 10 лева. Приятели, моля, обадете се на 02-439-1580, ако желаете тези 3 продукта да ги закупите срещу скромната цена от 30 лева.
Хайде, приятели, ще получите тези два продукта абсолютно безплатно, ако си купите пръстена срещу 30 лева и 39 стотинки. Много красиви бижута на много атрактивни цени. Наистина, за 30 лева съм сигурен, че ще ви дадат само един от пръстените, ако отидете в някой мол. Приятели, цената е повече от ниска. Излиза, че за 10 лева ще си купите единият пръстен, за 10 лева ще си купите едните обички и за още 10 лева ще си купите то другият пръстен. Уважаеми зрители, това е по-добър подарък от всякога. Може да подарите на своята именичка жълто подлатеният сет, а пък на своята съпруга белият пръстен. Или пък да речем, ако имате две именички или две рожденички в семейството или в обкръжението си. Това е наистина много добър вариант. Виждам, че се обаждате, виждам, че много от вас харесват нашите продукти. Нека ви покажа и тези малки халкички. О, те са толкова миниатюрни. Погледнете колко елегантен дизайн. От едната страна има един дизайн и от другата страна има абсолютно различен дизайн. Много нежни, много минималистични обички. Така че, приятели, побързайте да се обадите. Може да ги ползвате както от тази страна, така и от другата. Нека да видим. Т.е. ще получите абсолютно различни обички. Може да ги ползвате един ден от тази страна, а другия ден от другата страна. Вие преценявате. Дизайнът е много минималистичен, много елегантен, но няма време за губене. Чувате ли тик-такането на часовника ни? Това означава, че трябва да се обадите още сега, ако желаете да получите всичко това на тази цена, която е изписана отляво на вашия екран. Тоест за 30 лева и 39 стотинки ще получите два пръстена и едни обички. Но, приятели, аз трябва да продължа към следващите предложения. Запишете си код S21913, защото трябва да продължа към следващите изкушения за деня. Добре, уважаеми зрители, наистина давам ви точно 15 секунди, за да вземете решение и да закупите всички тези продукти. В случая даже не трябва да решавате, защото получавате всичко това, което виждате на моята ръка за скромната цена от 30 лева и 39 стотинки, разбира се. Запишете си код S21913, а сега продължавам към следващите предложения за деня. Приятели, виждате в момента нашето специално предложение с кристали Емпория. Това, което обаче искам да ви представя, е нещо много ексклюзивно. Нещо за най-луксозните зрителки, за дамите, които обичат, разбира се, луксозните преживявания, за дамите, които обичат да ходят на театър, на опера или за дамите пък, които ще празнуват бал тази година. Уау, това е невероятно! Какво е това? Какво е това, приятели? Това е едно невероятно красиво бижу. Не знам, мен наистина ми допада този сет. Имаме бяло позлатена веришка с бели циркони по нея. Но имаме много ограничено количество от този сет. Имаме само 5 бройки от обичките, 5 от колието. И за целта искам да дам една много добра цена за моите специални зрители днес. 70 лева! Въобще не е зле, приятели! 70 лева плащате и получавате това колие с тези обички. Но, приятели, това не е края! Това не е края за този сет! Аз ще ви подаря още един сет, абсолютно безплатно. И знаете ли какво? Току-що една дама си резервира тези бижута. Но изчакайте, госпожо, да ви кажа какво получавате. За тази цена получавате абсолютно безплатно ето този сет от нас. Получавате втори комплект абсолютно безплатно. Но знаете ли какво? Цената не ми допада. Колеги, може ли да я сменим? Разбира се, че може. 52 лева. Това е хубава цена, нали така? 52 лева и 27 стотинки плащате за двата сета. Тоест, скъпи приятели, получавате две колиета и два броя обички за тази абсолютно атрактивна цена. Наистина, много ми харесва цената. Цената смятам, че много атрактивна. Няма къде да срещнете подобна цена за подобни
бижута, защото това бижу е доста луксозно. Имаме бяла позлата, бели циркони. Имаме над 300 бели циркония. Нека сложа бижуто на своята ръка. Вижте, уважаеми зрители, бижуто е повече от атрактивно. Получавате всичко това, което виждате в момента на вашите екрани, срещу скромната цена от 52 лева и няколко стотинки. Скъпи приятели, смятам, че наистина цената е повече от атрактивна. Ако имате момиче, което ще празнува бал тази година, това е най-добрият вариант за нея. Ако пък в момента мама и татко са на работа и вие нямате възможност да платите, няма проблем. Обадете им се по телефона, ако те са съгласни или ако смятате, че ще сте си събрали парички, ще имате два комплекта за бала и за изпращането. За изпращането ще имате жълтият сет, а за бала ще имате белият сет. Но, приятели, наистина трябва да побързате, защото виждам, че имаме още три налични комплекта. Отново ви напомням, че в момента само резервирате продукта, не трябва да плащате абсолютно нищо, освен цената на един градски разговор. В момента на обаждането резервирате, плащате чак след 3-4 работни дни, когато ще го получите във вашия дом и ще трябва да ни платите чрез наложен платеж. Тоест, плащате на нашия куриер в момента на доставка. Уважаеми зрители, обаче много моля да побързате, защото имаме само една последна бройка. 4 дами се обадиха да резервират този сет. Получавате 2 сета. Абсолютно на тази цена, която е изписана в момента на вашия екран. Много моля да побързате, защото цената е повече от атрактивна. Получавате 2 броя сета, 2 колиета и 2 броя обички. Цената си заслужава, имаме жълто позлатен сет, бяло позлатен сет, доста различен дизайн. Жълтата позлата може да я ползвате и за ежедневна употреба, докато белият сет е подходящ за наистина за поводи. Обаче аз трябва да продължа към следващите предложения, така че, скъпи приятели, запишете си код S21914, защото колегите ми напомнят, че трябва да продължа към следващите предложения за деня. Поздравявам всички зрители, които закупиха тези невероятно красиви бижута. А сега предстои да видите един много нежен пръстен. За дамите, които обичат розовата позлата и които харесват природните форми, имам едно много красиво бижу, което е така, което е с розова позлата и под формата на листо. Така че за дамите, които обичат цветята, обичат листата, обичат да отглеждат цветя в къщи и да получават цветя, обичат да се разхождат в гората, обичат да тичат в гората, обичат да бъдат сред природата, препоръчвам горещо този пръстен, защото той е под формата на листо. Или на някакво стъбло, на някакво дърво. Не знам, вие имате достатъчно развито въображение, за да прецените на какво ви прилича. Но искам да дам една много добра цена за вас. Не е зле, всъщност. 40 лева. Но, приятели, аз мисля, че мога да дам още по-добра цена за вас. Това е цената. 28 лева и...
останали точно 4 комплекта. Напомням ви, че нямаме нужда ние, т.е. от кредитната ви карта, от банковата ви сметка. Имаме нужда само да ни се обадите и да резервирате точно тези бижута. Не дейте да забравяте обаче, че това шоу се излъчва на живо и ние нямаме много време. Давам ви точно 2 минути, за да вземете решение и да вдигнете слушалката на телефона. Плащате само цената на един градски разговор. Не плащате нищо повече, ще трябва да ни платите чак в момента на доставката, така че какво по-голямо удобство от това. Но, приятели, вече преполовихме шоуто, остават по-малко от 30 минути. Аз имам само една последна налична бройка. Само един последен сет, един последен комплект за една късметлика. Нека да видим бижута отблизо. Уважаеми зрители, имаме жълто позлатено пръстенче с тези невероятно красиви кристали по него. Много елегантен дизайн под формата на листо. Разбира се, вие преценявате дали искате тези два пръстена. Ще получите двата пръстена, ако се обадите в близките няколко секунди. Добре, уважаеми зрители, напишете S21-915. Остана все още един последен сет. Все още може да си го резервирате. Но аз трябва да продължа към следващите бижута. Поздравявам всички дами и господа, които купиха тези прекрасни изкушения. А сега искам да представя следващият комплект за деня. Скъпи приятели, в момента се любувате на нашите прекрасни бижута, които ще бъдат на специална промоционална цена. Но ще ви го представя във втората половина на шоуто. Тя вече е на лице, но след няколко минути, разбира се. О, за най-деликатните дами! Вау, какво имаме тук? За най-деликатните дами имам тези две прекрасни обички. За най-деликатните дами имам тези невероятно красиви жълто-позлатени обички с минималистични циркони. Скъпи приятели, тук имаме тези красиви халки за почитателките на халките. Да, може да кажете, че вие не носите халки, но изчакайте само за да ви покажа каква изненада имам за вас. Ще получите един невероятно красив подарък, ако останете с мен до края на шоуто. Нека да видим каква цена мога да дам обаче. Бум! Цената е 29 лева и 99 стотинки. Знаете ли какво? Мисля, че мога да ви дам още по-атрактивна цена. Това е цена! Това е цена, за която си заслужава да се обадите. 21 лева и 64 стотинки. Разбира се, както обещах, изпълнявам обещанието си. За тази цена получавате абсолютно безплатно този пръстен. Вау, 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 вау! Това не е за вярване! Изключително красив пръстен. 18 каратова позлата и, разбира се, над 20 циркония. Уважаеми зрители, получавате тези две бижута на цената на първото. Тоест, какво излиза?
предавания и разбира се шоута като нашето. Но, скъпи приятели, няма време за губене, имам само един последен сет. Само една дама ще има възможността да си резервира последният сет. Нека да видим коя е тази късметлийка. Или късметлия, може би. Може би вашият съпруг ще ви го подари. За всички джентълмени, които гледат случайно нашето шоу или не случайно, нека да си закупят този сет и да го подарят на своята дъщеря или своята любима по случай имения ден. Ще го получите до 4 работни дни. Ако го поръчате днес, ще го получите или този петък, или до другият вторник. Но, приятели, трябва да продължа към следващите предложения. Останете с нас до края на шоуто, защото имам прекрасни изненади днес. Е, да видим и следващите прекрасни бижута. Имам едно много специално предложение. Нека да го видим. Уважаеми зрители, в момента виждате едно много красиво бижу, което е с жълта позлата и кристали емпория. Ще ви го представя след няколко минути, защото сега имам нещо много специално за вас. Скъпи приятели, на вашето внимание любимият ми сет. И не само на мен, разбира се. Любимият сет на много от нашите зрителки, защото това е типично зимен сет. Сет, който наистина наподобява на една малка нежна снежинка. Погледнете тези снежинки! О, толкова са нежни, приятели! Нека видим обаче каква цена мога да дам за тези невероятно красиви нежни снежинки. Защото цената е все още висока. Все пак имаме 8 бройки от тях, имаме и много ограничено количество, както виждате в нашия склад. Но това е луксозен, лимитиран продукт, за който искам да дам добра цена. Не ми е достатъчно, колеги, дайте ми още по-атрактивна цена. Това е цената 55 лева и 99 стотинки за този невероятно красив сет. И знаете ли какво? Имам един абсолютно ексклузивен подарък за вас. Невероятно красиво бижу, скъпи приятели. Това бижу може да го носите и като гривна, и като гривна, и като колие. Уважаеми зрители, сега ще ви покажа трикът. Това е гривна, която може да я ползвате за ежедневна употреба. Но ако случайно нямате нужда от гривна, направете си колие. Уау! Ето го и трикът. Скъпи приятели, може да ползвате това колие и като гривна. За 55 лева и 99 стотинки ще получите две колиета. Обички и пръстен. Аз лично, ако ме питате, бих дала за колието само толкова парички. Бих дала повече от 200-300 лева за този сет. А в случая ви го продавам само за 55 лева и 99 стотинки. Наистина цената е повече от атрактивна. Цената си заслужава, така че много моля, обадете се, защото шоуто е към своят край. Шоуто е към своят край и няма време за губене. Приятели, виждам, че харесвате тези прекрасни бижута, защото останаха само 3 налични бройки. 3 дами или 3 господа ще имат възможността да закупят точно този сет, вдъхновен от зимата, вдъхновен от най-студените зимни дни, от най-прекрасният сезон за някои от вас, защото обичат да ходят на ски, обичат да пият кряно вино, обичат да пиват червено вино пред камината с любимият си или с любимата си. Ако нямате подарък за Свети Валентин, приятели, остава по-малко отколко от 35 дни до Свети Валентин. Не мога да повярвам, Свети Валентин е другият месец. Имате ли половинка? Дори да нямате, дори да сте сингъл, не се притеснявайте. Купете си един подарък. Зарадвайте се, дали ще бъде бижу, дали ще бъде някаква красива рокля. Зарадвайте се или привлечете любовта, като започнете да излъчвате любов към другите. Но, скъпи приятели, както виждате, за 56 лева остана само една бройка. S21839 е кода, запишете си го. Има страшно много желаещи за продукта, но все пак имате още един шанс да го купите. А сега най-накрая настъпи дългоочакваният момент. Най-накрая ще ви представя прекрасната промоция за деня. Приятели, това, което виждате, е жълто позлатени бижута с кристали емпория.
Това беше изключително луксозно и го представям за първи път по време на нашето шоу. Ще ви дам цена за всеки един от продуктите. Ще ви дам цена за обичките, за пръстенът и за колието. Тоест, продуктите ги продаваме по-отделно. Да видим и цената! 149 лева, колеги, това може би е шега. Искам друга цена. Това е цената! Това е цената за моите зрители. 30 лева и 69 стотинки. Уважаеми зрители, за тази цена може да закупите обичките, колието или пръстенът. Мисля, че е повече от добра, мисля, че е повече от атрактивна, защото обичките са доста елегантен дизайн. Вижте колко красив, прозрачен кристал имаме тук. Аз лично съм почитател на Емпория и според статистиката и вие също така харесвате този кристал. 18 каратова жълта позлата. Огромни кристали Емпория и миниатюрни инкрустирани циркони по средата. Поставят се на винт, така че няма и как да ги загубите. Вие преценявате точно от кой продукт имате нужда, точно на кой продукт би се зарадвал вашата близка по случай рождения ден или миният ден. Имаме и пръстен. Аз лично бих си купила в обичките и колието или пръстенът и колието. Или... Вие си преценявате кое да закупите. Имаме колие с същия дизайн, жълто подлатена веричка, която получавате безплатно от нас, бели циркони и огромен кристал Емпория. Много елегантни бижута, много красив дизайн имаме тук. Ексклюзивно бижу, лимитирана колекция. Както видяхме, започнахме с 11 бройки от всеки вид продуктите. В момента останаха само с 5 налични бройки. Една дама си закупи всичките бижута за 90 лева. Тя си купи целият комплект. Честито, госпожо, направихте наистина прекрасен избор. Да видим обаче, които са другите три госпожици или господа, които ще закупят тези бижута. Хайде! Уважаеми зрители, чувате ли часовникът, който тик-така? Това означава, че имаме броени секунди, докато затворя линията за този продукт и продължа към следващите изкушения. Нямаме време за губене. Много моля, обадете се още сега, защото давам точно една минута, за да си изберете кое бижу ви допада най-много. Аз лично се спирам наистина на колието и на пръстенът или на колието и обичките. Но, приятели, няма време за губене. Погледнете с черно облекло колко красиво ще стои. Ще стои изключително елегантно. Наистина, ако желаете, закупете си точно този сет, защото може да го ползвате с всеки един цвят. И с екрю, и с бежови дрехи, с червени дрехи, с черни облекла. Вие преценявате, скъпи приятели. Много елегантен сет на много, много добра цена. Разбира се, вие преценявате дали желаете да си създадете сет или желаете да купите само един от продуктите. 3522 кодът все още може да си купите пръстенът и любиците. А сега продължавам към следващите бижута. Поздравявам всички зрители, които купиха бижута от нас. А сега, вау, още едно зимно предложение. Още едно бижу под формата на снежинка. Вау! Вау, бих казала 10 пъти вау. Приятели, тук е едно много елегантно бижу. Нека да видим цената за този пръстен, защото преполовихме отдавна шоуто. Остават само 15 минути. Вау! 17 лева, приятели, това е повече от добра цена. Наистина, 17 лева плащате сега и... Тоест не сега, дори плащате чак в момента на доставката. Мисля, че това не е удачния вариант, аз бих го ползвал на средния си пръст. Казва, че показалецът е символ на властта, а пък палецът е символ на женската енергия. Средният пръст не знам, но мисля, че пак е на сексуалността. Безименният пръст пък е на вричането в любов. Така че ако искате да предложите брак, винаги знаете, трябва да купите пръстен и да наложите пръстенът на ръката на своята половинка на този на безименния пръст.
Но, приятели, няма време за губене, имаме само 7 бройки, имаме доста кристали по този пръстен. Имаме, както виждате, имаме над, може би, 30 кристала под формата на снежинка. Идеален подарък за имен ден, идеален за рожден ден, дори без повод аз бих си го купила и би го подарила на своя близък човек. Но побързайте, защото нямаме време за губене. Приятели, имам точно 10 минути до края. Имам 10 минути, а още поне 3 прекрасни дневни изкушения. Запишете си код 7614, защото трябва да продължа нататък. Хайде! Добре, приятели, нека да помислим по какъв повод може да подарим този пръстен. Може да го подарите по случай годишнина от сватбата. Може да го подарите по случай имен ден. Както си казахме, Йоана, Йорданка, Ивона, Иванка празнуват имен ден скоро. А също така Кръстана празнува днес имен ден. Разбира се, това по-рядко име. Виждам, че много дами в момента се обадиха, много господа се обадиха да резервират този пръстен. Не се притеснявайте, останете с нас, дори да имате така момент на изчакване. Моите колеги имат нужда от 5-6 минути да обслужат всеки един от клиентите, така че заредете се с търпение, така или иначе плащате цената на един градски разговор. Последна една бройка, нека да видим коя ще е късметликата, която ще се здобие с това невероятно красиво бижу. Много красив дизайн, много елегантен дизайн имаме тук. Добре, приятели, виждам, че много зрители се обадиха. Изчакайте на линия, ще си получите продукта след няколко минути. А сега да видим какво имаме тук за вас. Това, което предстои да видите, е един от любимите ви продукти, подходящ за и за господата, и за дамите. Искам да ви представя какво имам тук. Уау! Любимият продукт и на дамите, и на джентълмените. Уважаеми зрители, имам вашата любима верига с жълта позлата. Не само това, имам и гривничка към това бижу. Уважаеми зрители, имаме колие и гривничка. И надявам се, разбира се, моите колеги да дадат една добра цена за този сет. Позлатата е 18 каратова, жълта позлата, дизайна е унисекс, което означава, че може да бъде ползвано и от дамите, и от джентълмените. Така че, нека да видим каква цена мога да дам за моите специални зрители днес. 50 лева не е зле. Това не е край, очевидно. 25 лева и 40 стотинки. Мисля, че това е най-добрата цена. Приятели, за 25 лева и 40 стотинки може да закупите както гривната, така и колието. Вижте колко нежна нишка имаме тук под формата на змия. Прилича ми на змия, на вас прилича ли ви? Абсолютно идентичен дизайн, гривна и колие. Уважаеми зрители, побързайте да се обадите, защото наистина няма време за губене. Остават по-малко от 10 минути до края на шоуто. Имате гривне колие тук на наистина много атрактивна цена. Затова, ако желаете, поръчайте този сет още сега. Много елегантно бижу. Както казах, той е подходящ и за дамите, и за джентълмените. Така че, ако имате внучка или внук, или син или дъщеря, които ще празнуват имен ден или рожден ден този месец, просто им поръчайте тези бижута. А защо не и на себе си да си го закупите? Аз наистина харесвам нашите предложения днес. Като цяло имаме много красиви бижута и за млади, и за големи госпожици, и за господата, които често следят нашето шоу по неволя на съдбата, поради това, че техните съпрузи го гледат. Но така или иначе, скъпи приятели, мисля, че трябва да ни се обадите в близките няколко минутки. Колегите ми подсказват, че след броени минути трябва да продължи към следващото бижу. Така че за този продукт колко време мога да ви дам? Давам ви точно 2 минути, за да вземете решение.
Нека да видим колко еластично е това бижу. Погледнете, скъпи приятели. Изключително еластично бижу. Много добър дизайн. Много красива жълта позлата. Много красив блясък има това прекрасно бижу. Нишката е много нежна, много деликатна. Именно поради тази причина я препоръчвам и на дамите, не само на джентълмените. Така че, уважаеми зрители, имаме 12 бройки, но нямаме пък много време до края на шоуто. Разполагаме с 7 минути до края и с 2 минути за този продукт. Приятели, днес наистина предложих изключително красиви.